Милиони натровени деца, хиляди смъртни случаи, хиляди разрушени семейства. Това означава наркотик. Мислите си, че знаете какво са наркотиците, нали? Виждали сте разглезени тинейджери на купони, които си дърпат от тревата, донесена от тях десетокласник. Виждате как всички, които са си дръпнали, започват да се смеят и държат неадекватно, а на следващия ден всичко просто отминава с малко болки в главата. Това означава, че не знаете нищо. Отпуснете се и се оставете на нас, за да ви покажем тежката действителност на наркотиците. Всичко започва просто. Получаваш една безплатна доза качествен кокаин. Зарибяваш се, връщаш се за още. Вземеш колкото поискаш, сигурен, че имаш пари за тази вече необходима доза, но в един момент те просто свършват. Започваш да продаваш, докато останеш без нищо. Изнудваш родителите си и все пак получаваш дозата, но всичко започва от начало. А какво се случва, когато не успееш да си набавиш? Агонизиращо желание, агресия, безсъние. Тялото ти се нуждае от това, а ти си длъжен да му го набавиш. Но знаеш ли, пристрастието ти не вреди само на тялото и ума ти, то погубва семейството и приятелите ти. Забравяш, че някога си бил безгрижен, смеял си се с семейството си, имал си приятели, но посягайки натам ти губиш всичко. Представи си колко места би могъл да посетиш, влагайки загубените за наркотици пари. Много често тинейджери, които употребяват, не достигат до 25 годишна възраст. Толкова много животи отиват на вятъра. През 2012 година в България умират 24 души от свръхдоза наркотици. Ти избираш дали ще бъдеш 25-я подред. Много често се случва да подминаваме хора, които се нуждаят от опора, за да се справят с този проблем. Просто защото се страхуваме от новото. Страхуваме се от непознатото и да не би да станем като тях. Истината е, че не е възможно. Повечето от нас са виновни, защото обиждайки ги с думите наркоман или болен, се превръщаме в тях на още по-лоша версия. И въпреки това не посягай към отровата. Ще бъдеш щастлив, повярвай ми. Това, което ще вземеш, само би могло да те погуби. Ако въпреки това отново решиш да опиташ, ние ще сме до теб, за да ти подадем ръка и за да те спасим след като осъзнаеш грешката си. Имаш избор, нека бъде правилния.